Аз. Чакай да... Но сега, след като видяхме Виктория Бекъм, която малцина са виждали усмихната, предлагам да видим една жена, на която усмивката не слиза от лицето й. Марта Вачкова се среща с Силвия Канин и Марта се опитва да ни убеди колко е важно да приемаш недостатъците си. Това е тема, по която не сме разсъждавали и смятам, че е много интересна. Срещаме се на една изложба, вдъхновена от Фрида Кало. Тя е изключително темпераментна жена. Да, вие някога намирала ли сте нещо общо с нея в себе си? Ами да ви кажа, от 30-на години си скуби веждите, но цялото ми детство и младост бях с точно като нейните сключени вежди. Това ми е любима художничка и много се гордех с веждите си, точно като нея. Обаче, заради един клип, който трябваше да снимаме пародия на Мадона, моята гримьорка ме накара да си ги махна с ключените вежди. Но вътре в себе си продължавам да съм тази същата луда жена като Фрида. Фрида много е рисувала сама себе си. Да. Трябва ли според вас всички да се радваме на това, което виждаме в огледалото, да си правим повече селфита, понеже нали автопортрети не всеки може да си прави? При нея не е от радост. Това рисуване е по безизходица. Тя е била почти целия си живот прикована на легло и преодолявала е страшна болка, за да се надигне от това легло. Тя се е рисувала, защото няма кого да рисува. В картините и няма тази болка. В тези автопортретите, иначе в другите я има. Аз мисля, че автопортрета е вид вглеждане в огледалото, нали, да се погледнеш, да се видиш. От една страна ти се рисуваш по най-хубавия начин, както искаш да те приемат хората, от друга не можеш да избягаш, да речем, от тези вежди, не можеш да ги скриеш. Но да. Сега, между другото, в световен мащаб вече все повече модели се търсят с включени вежди, пък с криви зъби. Не веждите или кривите зъби, а да си естествен, да си това, което Господ е създал, за да си такъв. И не трябва да не се обичаш и да не се харесваш, да се приемеш такъв какъвто си. И Фрида за нас е точно един такъв урок. Тя дори рисува мустачките си. Не само, че не ги маха в живота, а не ги маха и от картините. Но понеже знам, че ще се излъчва този репортаж в пост, след като се е случило това събитие, това всъщност е един търг. Искам да кажа на вашите зрители, че ще се радвам, ако влезнат във Фейсбук или изобщо в интернет и погледнат какво прави Ателие Прегърниме, за да се включат с помощ към тези начинания. Аз съм сигурна, че човек, който има сърце, не може да не затопти за каузата на Прегърниме. Прегръдката е нещо много сантиментално и красиво. И понякога в София има такива free hugs, свободни прегръдки, където едни хора ти предлагат да те прегърнат. А вие готова ли сте да прегърнете всеки непознат? Сега гледай какво правим. Отвори си ръцете. Добре, значи да се прегръщаме повече. И предай прегръдки на всички в на кафе. Айде, тук предай на тази. Какво да се прегръщаме? Юли, ела да те прегръщаме. Чакай, да се пуша. Браво, да си оставим да прегърнат. Браво, браво, господин. Да. Симпатично е, макар че да ви кажа, когато нещо подобно е част от инициативата, и като това е инициатива, в мен така остава усещането, че някой го прави, защото такава е инициативата. Ами се ще така да срещна някой, той без да участва в инициатива, прегърни ме и да ме прегърни. Хаотично ги прегръща. Днеска се издигна в очите ми. След тия движения, после хаотични прегръдки. Във този ред на мисли, в рекламата ще ми кажеш какво друго правиш. Крис, може би, да ни покаже, че не. Отвикнахме да контактуваме, да се докосваме, че не е толкова страшно. Да. Разбира се, че е хубаво. Но иначе съм съгласна. Спонтанността в това да прегърнеш някой е много важно. Даже имало случай, когато срещаш непознат човек и той така ти се радва и иска да те прегърне, а не защото са му казали, че има такава инициатива. Някакси тогава ми е по-симпатично. Ма знаеш, Криси, че тези инициативи може би се случиха много естествено преди 13-14 години в цял свят. Тръгнаха от един музикален клип. Да. И аз се радвам на това. Според мен инициативата е просто добър повод да се замисляме за това. Както когато има ден на лекаря, се замисляме да ценим лекаря и през останалите дни. Така, такъв тип начинания, според мен, дават един друг заряд, защото прегръдката е един много топъл и сгряваш жест, един много интимен акт.
Така. Това е така, но аз пак казвам, че си предпочитам спонтанността, иначе е добре, че ни напомнят. Но тук е по-интересно, хубаво, прегръщаме се. Много интересна тема поде е Марта Вачкова. За недостатъците. За недостатъците. Защото тя казва, че това е изкуство. Изкуство да, така, да свикнеш с недостатъка, да не се притесняваш от него. Обаче аз мисля, че не е толкова лесна тази работа. Човек не е, смисъл, природата е създала хората по различен начин. Да. Сега, един не си харесва някакви натрупани килограми, друг криви крака, трети, че е нисък, четвърти, че му е тънък врата, не знам този Роналдо дали има тези притеснения. Да. Друг не си харесва носа, трети, че има големи уши. И да ви кажа, има хора, които действително се фиксират в това нещо и това им е комплекс. Познавам хора, които живеят с този комплекс. В този смисъл, аз мисля, че спасението е да намериш някаква дейност и нещо, което да те накара така, да изпитваш такова удоволствие от тази дейност, че този недостатък да се притъпи. Да. Защото специално при Фрида Кало, това е забележително. Тази жена, тя претърпя много тежка катастрофа. Подлага се на 32 операции. Тя има метална шина в гръбначния стълб. Да, въпреки това, първоначално се опитва да забрави недостатъците с алкохол, с дрога, с безразборни сексуални връзки, включително с жени, не само с мъже. Но това и дава някакъв кураж, тя не спира да рисува. Според мен, Криси, хубаво е да си намериш призвание или дейност, която е важна за теб, която да издигнеш, но според мен борбата с недостатъците е по-скоро въпрос на себепознаване. На опит за намиране на някакъв баланс с бесовете, с страховете, с недостатъците дори. Това е начинът. Да опознаеш себе си и да не бягаш от себе си. А знаете ли какво се мисля за тези недостатъци? Някак си твърде много хората се взират в себе си. Айде да не се взимаме толкова на сериозно. Всеки си има недостатъци. Знаете ли кой обаче е най-трудно да се приеме такъв какъвто е? Именно тези деца от Ателие Прегърниме, които са деца лишени от родителски грижи от различни домове. И всъщност изкуството е това, което ги събира на едно място. Изкуството е това, което им помага да се приемат такива, каквито са, защото те наистина имат проблеми, истински, а не килограми, едното око по-криво от другото или така. Но говорихме за външни недостатъци. Да, и само да кажа за децата, ако някой иска да си закупи нещо свързано с Фрида, защото има много неща все още, те са изобразени върху различни чанти, има календари, има картички, може да го направи в ателието все още. Аз само да ти кажа, че децата, дали са тези деца точно расли в домове, без родителска грижа, или деца расли в семейства, но които не са се чувствали обичани и харесвани. Обикновено при тези деца, когато пораснат и станат възрастни хора, някакъв недостатък се превръща в комплекс дълбок. Едно много силно обичано дете, обгрижвано, което се е чувствало харесвано в семейството си, трудно недостатъка ще се превърне в комплекс, когато порасне. Тези деца намират спасение в изкуството, точно слава това Богу. Това говори, както и при Фрида Кало. Да, точно така. Липсата на любов е пак на винаги. Но аз пък и не може за всеки недостатък така да се... трябва да се приемеш недостатъка си. Ако можеш да се бориш с него, защо да не го направиш? Защо да не ходиш на фитнес? Защо да не се поддържаш? Кривите зъби, за съжаление, са здравословен проблем. Защо да не сложиш брекети на детето си да оправиш? След време се стига до пародонтоза и така нататък. Тези неща, които... Възможно да поправиш, окей, но има някой, който не може. Да, така е, да. Бъди себе си, не бъди себе си, опитай се да бъдеш по-добър, ако можеш по-добрата да бъдеш. По-добрата версия на себе си, да. Но ти казваш за недостатъците тези, свързани с поддръжката. Сама знаеш, че Мадона какъв фурор предизвика, когато си беше оставила косми подмишниците, в момента дъщеря е така, пък Джулия Робъртс, пък Бионсе. Това са вече това много са популярни жени, да, които, оставяйки някакъв вид недостатък, отправят някакво социално послание. Защото може би пък прекалено много се взираме в тези неща и може би изместваме фокуса. Според мен това е чиста реклама при тези въпросни девойки. Посланието, да. Носчета за бръснене, или какво? Ами, реклама на самата себе си. На самата себе си. Да, повече интерес към себе си. Но пък тя говореше за някакви недостатъци, Марта, и там включи да харесваме това, което сме, нали, да бъдем... Ма ние не сме такива, примерно. Ако аз стана 150 кг, аз не съм такъв, какъвто съм. Аз съм следствие на това, че плюскам безкрайно. Което малко е встрани от темата. От болест напълняване няма. А не, аз твърдя, че недостатъка наистина не е лесно да го пребориш, и особено ако някое дете
има недостатък от дете. Децата са от дете, от детска възраст. Децата са обикновено много сурови и жестоки. И когато летне някакъв етикет, примерно някой ходи с очила, дете ходи с очила, и почва да го нарича цайс или нещо подобно, това много трудно се преодолява последствие. В последствие, в годините, тия неща, аз да речем, като ми кажеха дълъг, мен беше много кофти, защото... Еми също казвам. И някъде до към 10-ти клас, 11-ти... Когато момичетата почеха да ти кажат така, и тогава се нормализираха нещата. Тогава излекува всичко. Е, аз нищо не мога да кажа повече. По-добре да замълча. Нека завесата бъде спусната преди този акт. В тези моменти трябва да казвам: Криси, затвори очички, защото Криси се възмущава от глупостите ви. И ушите, уши, главно трябва да затворя. Аз съм съгласен, но не мисля, че децата са жестоки. По-скоро мисля, че децата са искрени, без да се замислят за това какво причиняват, когато ти казват право куме в очи. Защото ако са ти големи ушите, те си ти големи. Нали? Като ти кажа, че ти големи ушите, това е истината. Това не е жестоко. Малко главата, и като пуснеш малко косичка след 20 години, обраш нещата. Да, виж Роналдо как да иска си врата. А да си парите, да, помагат да приеме това. Аз мисля, че той може и да си го е удължил по този начин. Да. В смисъл да се харесва повече така. Не знам, но дайте сега се обърнем към зрителите. Малко спрете с този дебат. Скъпи приятели, сега е време да чуете какво каква дискусия искаме да се включите. Анди, какъв въпрос задаваме? Ето ме и мен, но за мен няма прегръдки, няма нищо. Как може такова нещо? Как да ми започне на мен деня? Така. Айде, ти говори да. Така, добре, питаме. Държите ли колата ви винаги да е идеално чиста и може ли това да се превърне в мания? Не чува ли? Повтори го, защото съм те притискала много силно. Хареса ми. Да. Вече питаме в Инстаграм и хората ни пишат: държите ли колата ви винаги да е идеално чиста и може ли това да се превърне в мания? Няма да повярвате какви неща чета аз вече от известно време. Така че изпращайте ми още. Изпращайте ми, аз държа на всякакви какви неща. Сега ще ви покажа обаче нещо, което... Това всъщност е тема, която по-късно ще засегнем с Иво Танев. Една картинка, която обиколи интернет, когато показва, че жените се грижат прекрасно за дома, но колата е съвсем различно нещо, докато при мъжете обратно. Така че, ако имате мисли по темата, пишете ми. Колата, какво толкова се грижиш, виж дома ти колко е прегледан на мъжа, виж. Виж, в по-нещо живее, но колата му е... А не, мъжа живее в колата. Да. И затова колата е в такова прекрасно състояние. Аз съм мъж. Аз живея в колата. Аз дума ти как е? Като в колата. Добре. Тогава добре. Е, как няма да е, като ти не пускаш никой в този дом? Ето за това, гала ми. Тя е в колата, няма да пуска никой да видиш. Днес знаете, че имаме една много готина специална среща на кафе. Имаме днес и спортния ни таблоид. Освен това, Сашо го виждам, чака да ни кажем много любопитни неща от света на спорта. Латинска Америка ще се вихри в кухнята ни. Няма да издавам повече, но аромати всевъзможни оттам. Гости и в така като добавка на това асето. Може да си представите горе-долу какво ни очаква. Чудо. Но вижте сега с кого ще изпием кафето си малко по-късно. Camino. Tú que vienes caminando, escuchando mi guitarra en una tierra de montaña. Реклама, но трябва. Реклама. Реклама.